Здравейте, включваме се от Пловдивския панаир. Аз съм Петко Петков, мениджър на компресорния отдел. Днес бих искал да ви представя продуктите, които изложихме тази година. В частта на компресорната техника излагаме винтови компресори Кейзер, съответно с или без вграден изсушител. Това са едни традиционни продукти, които през годините се развиват от гледна точка на ефективността. Но също така имаме изцяло нови продукти, като бустер, който е с корпус шумозаглушителен, който е с подобрено охлаждане, има възможност да работи до 100% натоварване, също така и с електронно управление Sigma Control 2. Това ни позволява да следим работата на машината, да я пазим, съответно от аварийни ситуации, и да комуникираме с общото управление на компресорната станция Sigma Air Manager. Също така имаме доста иновативен продукт за третиране на конденза от сгъстения въздух. Това е ACMAT серията ICF. Съответно, голямото предимство на този ACMAT е, освен възможността за комуникация, при разширяване на компресорната станция, т.е. увеличаване на капацитета на компресорната станция, модула не се подменя, просто се добавят филтри и по този начин той успява да третира от 3 кубика до 60 кубика в минута конденс от сгъстен въздух.